Здравейте! Значи, днес ще снимам клип на Майнкрафт. Това е моята малка къща. Преди 2 минути я направих, както и да е. Днес ще ви покажа новите неща в Майнкрафт. Там, само да вляза, няма значение. Както и да е. Сега... Значи, за начало са новите стъкла, от която ми е направена къщата, разбира се. Черни. Има всякакви... Има още други цветове. Ето тук. Това. И това. Има и още, ама не разбрахте ме. Както и да. И, значи, ето тези има зелени, жълти, лилави, сини. Много неща. Има и ново дърво. Ето така е преработено. Непреработено изглежда... Само да го намеря точно... Трябва да го има и непреработено. Някъде по-надолу. Ето. Значи. Това е как е непреработено. Ето как изглежда отгоре. Също така е измислена нова пръст. Ето така. Ето, вижте. В сравнение с старата. Ето тази. Или пък ето тази. Ето това е. Както виждате, всяка една е различна. Те вече ги имаш преди, но в 1.7.2 вече има и така. Другото, което е ново, има още нови дървета. Ето тези, мисля, че са нови. Или май не бяха тези. Така, друго ново. Има, както виждате, с различни дърва стълби. Ето тия са двете новите. И така. Също има нови яйца, преди нямаше размножители за Слендерман. Ето както виждате, той е истински. Чакай, че сега ще го обясна с меча, че ще ми е по-лесно. Добре. Има други яйца. Ето също така са добавили яйцата за прилеп. Ето колко много прилепи. Има нови яйца, като... Мисля, че трябва да има още... Но явно няма, както тия са старите. Има нови цветя. Сам да намеря. Да, и нови стъклопакети. Защото те са като стъклата. Ето, това е едно от цвети. Сега ще изляза от... Да, така ще ги сега. Ето, това е цветето. Сега ще изляза да го видим отвънка. Ето така. Има и сини. Ето вижте. Има и лилави. Друго... Така, има бели. И ето тези, които също са нови. Така, тя прелепи за много така. Друго какво има? Ето тези новите сега също, които не ги показах. Така. Това. Направо струших пръста. И това. И има и още едно. Ето и това. Това май е дърво. Има както така нови дървета, както казах. Друго какво има?
М, А видим. Предполагам, че няма нещо ново в Майнкрафт, която 1.7, която е най-новата. Не е по-различно, но от точка 6 има тези неща, които ви показах. О, да, има риби балон, риба клоун, има и... променили са скина на... Не. Има и Сьонга. И тук има... А, тази е изготвената Сьонга. Добре. Както да е, мисля, че не мога да ги спомня. И така, значи, довиждане.